piatti prova qui da tanti aspravi ma boite Я могу тая базука. Dun dun.
така да не обърка, колко да е горе, че ми гото да ми мърка. Като на очите ти говоря, искам да ти паде до вечера, да ти рокля. Мазмар, писи, писи, всяко лъвче, иска да ти дърче. Мазмар, писи, писи, всяко лъвче, иска да ти дърче. Фалите, малко спи да те пусне, за да те пане пак. Фалите, малко спи да те пусне, за да те пане пак. Ти си жена, която гръмна и пука. Казаха ми, че сутива и луда. Казаха ми, има какво да се стука. Ето ти е малко тази. Не сте за мен, брак, а за комете. Мазах, има купенци. Купувата на зачима не кринки. Нищо не е кое, ако не си доверти. Каква си толкова медена, толкова медена. Дига гази, дига гази. Ето ти е малко тази, бъдам кръм. Кръм. Не те за мен бай, апартаменти. Ти си маза, има купенци. Купоната на зачина не кринки. Нищо не е твое, ако не си коменти. Каква си толкова медена, толкова медена. Дига гази толкова медена, толкова медена. И таблета ми няма батерия. Добре, сега ще футбола. И ти ще пуснеш клип. Става ли? Аз ще пусна музиката. Защо? Айде! Ти сам си видял, че си добър в това. Това е много досадно. Може ли? Купил съм име! Знам, че си добър в това. Може да го правиш по телефон? Не мога. Ай, че тогава ти гледа как ще пуска музиката. Имаш ли като тук една музика? Как да я пуска? Има само един телефон. Имаш телевизор. Телевизора не може пуска. Какво не направя? Сега остави ме! Ще да имаме топ. И аз искам да си правя други.